Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс, а това е петия епизод на Колът. Добре дошли между другото и в първия клип в новия ни апартамент. Аз честно казвам не си спомням почти нищо, защото бях малко на почивка, но само там една седмица. Чакайте сега, тук се намираме всъщност при главната ни палатка, чакайте да отидем при нея и да си решиме. Сега сме тук, да решиме на къде да отидем. Само момент, юг, север. Север е там. Добре. На къде отиваме? 62-47. Това къде е? Ето тук. Тоест тръгваме леко на юго-запад. Така ли е? Да, е така лекичко. На юго-запад. Но там. Не на там. Така. Така. Добре, драги зрители, забъркваме се отново в света на Колът. Аз съм си забрал повечето от нещата, но заедно ще си ги припомним. Много ли си изморил, печага? По-спокойно ли? Та да видим, ще успеем ли да намерим, драги зрители, някакви нови бележки? Какво ще ни покажат новите координати? По-скоро не новите. Добре, това е директно на юг. Нас не трябва юго-запад малко. Я да видим. Имаме ли път насам? О, май. Лагериньо? Имаме нещо тук. Дали не е край на света, обаче е съвсем друга тема. О, не. Насам сме. Не, ама да. Така е голямото задръстване. И добре, няма път насам, така ли да разбирам? Значи надеждите ни са прокудени. Чакайте тогава да тръгнем насам. Само не се направи, само моля се не се направи. Искам всичко да е спокойно. Дишай дълбоко. Тръгваме в такъв случай насам. Само че май тук е dead end. А то ние в крайна сметка ще тръгнем на север пък. Или по-скоро... Тук ще се пребие като жаба, ако слезне. Както стана в... Монструм. Добре. Тая пътека също изглежда като юго-запад, а? Ще се забъркаме от тук, драги зрители. Пътец се вика, мога да стигнем и някъде друга. Нали знаеш? Като не знаеш къде си тръгнал, ще стигнеш някъде друга. Аз честно да си кажа, не си спомням дали изобщо сме минали до сега този път. Обаче, като че ли някакъв вълкинио е минавал. Добре, сега се движиме директно на юг. Тук имаме сега някакви разклонения. Мисля да изберем този път насам. Въпреки, че то май ни... О, не, ние сме минавали от тук. И нямаше друг избор и тръгнахме насам. Сега обаче мисля да тръгна насам. От това напрежение. Успокойно. Що я кажа, тук пак се раздвояваме, но не се раздвояваме. Драги зрители, всичко наред ли? Вистия раунд, ти, не?
Забъркахме се. Това ни казва къде има бележка. Сега разбрах вече. 69-7-1. 69-7-1. Чакай малко, къде е това? Това е много далече. А вие знаете ли, че не можеш да се портнем в тази палатка и от нея да пробваме да направим нещо? Аз тук им чуш, съм бил вече. Кофтия, която не си играл, е една игра скоро. А играта е направена всичко да ти изглежда еднакво. Това е доста забъркан момент. Но какво да се прави? Може този епизод да е някакъв такъв изследователски. Чувам хартия, драги зрители. Oh yes, baby, сега ще разбере къде са. We slept in something you could call a hotel. Two persons per bed. We woke up at 9 a.m. It was actually quite comfortable, although it was a little cold because we forgot to close the window vent. We ate breakfast, packed our things, and at 11 a.m. we were ready to go. Добре, не ме интересува кой къде спал. Къде съм аз? Къде е тази бележка? Омага. Не обърнах внимание, да не би да сме тука. Аз не обърнах внимание, драги зрители. Що стана толкова тъмно? О, не. Всичко наред ли е тук? Изурт има тук някъде. Къде си бе, Грузников? Изчезвам с 200. Той идва с 200! Но май аз изчезвам по-бързо. Добре. Драги зрители, тук не сме били. Така че имаме прогрес. Харесва ми. Чакай малко, бе. Гащи ми трябват. Добре, бе, така ли ще ми излизаш всеки път? Спирам фенера тогава. Пригответе се. Той ни пречи да преминеме. А тук предполагаме някакъв друг път за същото място. Щом ни пречи да минем, значи там са гащите, драги зрители. Там са огромните комплекти с купища гащи. И затова ние трябва да заобиколим този красавец. Мали, какво стана? О, не. Ами ако тук трябва да взема нещо, аз го изпускам в момента. Я. Всеки случай не чувам никаква бележка. Що съм толкова дебел? Що не мога да мина между храстите? Драги зрители... Това знам дуга, бе! Омага. Къде стигнахме, някаква къща? Дали има как да се качим в къщата? Всеки случай не чувам. Чакайте да се услушим, хубаво. Изро да ходи там. Не чувам никакви листчета. Тоест нямаме май бележки тука. Обаче имаме къща. Какво стана? Пак ли се заклещихме? Трябва малко да отслабнем. Не е добре. Сега тук явно трябва да се качиме някъде.
Чувам бележката. Ой, бери. Сега тук защо никой нищо не говори? По-странното е защо другото ни говорят някакви с перфектен английски акцент. Да, драги зрители, аз съм бил тук. 69-70, сега сме тук. Къде е? 66-72 ни трябва. 60 и... Ние сме много близко. Трябва малко на север от тук. Ето това може би е в къщата. Може би точно в къщата. В къщата трябва да отидем, но как да отидем от тази къща? Какво да направим тука? О! Тук съм, бейби. Само не се спраска това! И без това явно съм доста дебел. Не мога да мина през някакви два храста. Ако ми се спраска мост, ще е кофти. Какво е това? Дай ножа! Как влизаме тук? Не знам защо, но ми е много притеснено. Тая врата автоматично е тук с чип, с сензор. Добре, окей. Фистиски тук, какво става? Какво има в това? Гардероба гори. А, не! Здрасти, печага. Just starting to set. I see it like I am there myself. As if I'm standing there in the middle of the forest. I'm not sure what is going on with reality. Where is Anton? Where is Anton? Няма нужда да влизам. Помощ! Тук ще всички врати са на ауто отваряне и затваряне. Ви сте сензори. Пичага, нямаме! Заето е! Нямаме, бъд си. Моли се тръм вече. Това не мога да го спрямя, че малко ме напряга, ако трябва да съм честен. Драги зрители, свършихме работата тук. Това е последното. Сега ни остават 51.30. Къде е това 51.30? Лели. Добре, трябва да се махнем от тук по някакъв начин. Ако може да стигнем до тази палатка, ще е най-добре. Но не знам как ще стане това. Много ми е объркано. Повярвайте ми, супер объркано е. Моля ли слезна от тук направо? Или да минат някъде другаде? Важното е, че имаме сейф. Какво е това? Мен всичко ми мяза на някакъв изрод вече. Тръгвам насам. Има ли някаква лойка? Тук е деден, няма лойка. А що стана толкова светло изведнъж? Сега беше някакъв супер мрак. То е някакво според това къде се намираме, така ли да разбирам? Чакай сега. Аз къде дойдох? 58... 7-1...
Къде си чак тази търса? Ето го 58. И тази бележка сме я взели вече. Мерси. Мерси за информацията, ама с тази бележка съм свършил работата. Ние са реално май се тръгваме от същото... Не, не си тръгваме от същото място. Нямам идея какво става. Просто ми е много напрегнато. Не знам какво, каква е тайната на тази игра. Но определено те кара да си под много голямо напрежение. И тук сега съм на края на света. Тръгваме, тръгваме. 7264. 7264. Добре. Окей. А това е оная гора, която он ни чакаше, нали? Он е дето ни даваше да пресечеме там. Или не е тази гора. Или е някаква друга гора. Нямам никаква идея. Но важното е, че откриваме някакви работи, което означава, че това ни сейва. Защото щом ни сейва. Сега вървиме здраво на север. Окей. Предполагам. Север ми звучи добре. Искате ли да тръгнем насам обаче тук? Да, да, да. Добре, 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 добре. Върнахме се тук при... Изрода е тук, изрода е тук. Компасът трепери. Само не искам да стреля никой, ако може. А тука? Още сейфче, харесва ми. Alive Corpses in Siberia. О, някакво свръхсекретно... С някакви учени, някакво свръхсекретно място. Я да видим това къде е. По-спокойно само, по-спокойно. Значи ние тук реално имаме елегантно заобикаляне на изрода. С взимане на тази белещица, ама... Кой да го знае, чай, че си изморихме много. 67-70. Ай, той има 6000 бележки в тази игра! 67-70 е ясно. То явно е трябвало ние от тука да дойме и да слизаме. Аз се въртя като помпон. Няма значение. Това не се забърваме. Важното е, че има прогрес, драги зрители. Защото ако нямаш прогрес, щеш да е тъжно разходките ни. Реално ни остават още 3 дестинации, които трябва да посетим. А какво ще стане след това? Тук има още бележки. Чакайте са. Преди да е такова, да погледна хубаво картата. Доктор Григор Атанасовиц. Както му видя името, само на някакъв поляк на място. Охо! Това ли, това ли се появи? Ако това се е появило, трябва да тръгнем тука... Чакайте сега. 51.30. Олага. А тука бяха тия. Ааа, да. Тук беше света на гащите. Добре, тук тръгвам наляво. Само не дей да пъшкаш. Само без пъшка няко може и всичко ще бъде наред. Ние отдолу ги изкачихме. Сега вървиме на юг здраво. А реално май не трябва да вървиме. Правим го. Отиваме някъде и това е. Отиваме на разходка.
Тук бил ли съм? О! Ма ние пак се върнахме на това. При тия жици, където е това, тук се въртиме в кръг, драги зрители. Сега пак ще стигнем до това, нали? А ако тръгна в другата посока, там те ти идват кабелите, да разберем къде идва тока. Кой захранва тук гората? Или сега върва в посока към къщата? Виждаме, виждаме бележчетата. Виждаме секси бележчетата. Чакайте сега обаче. Аз съм някакъв супер лъкър. Супер лъкър. Is pretty good. We have the wind at our back. We arranged with the locals that they will give us a ride to the location of the second camp. We helped them unload the carts and waited for the horses. Fight for more. Бръсатрам на север. Тръгвам само на север. И търсим някакви леви завои. Открихме 6000 бележки, които май дори не ни трябва. Нещо става много лошо. Спокойно, пешага. Спокойно. Спокойно, спокойно. А, така. Вземи си въздух. И продължаваме на север. И търсим всякакви възможни завои наляво. Чайте само на... Какво е това? Това ми се видя като някакъв череп от среща. Сега стигнахме, значи реално гащите, тук пространните гащи, които не знам минали епизод ли ги обсъждахме или какво минали. Да, сега завиваме тук наляво. И какво става? Палатчица. Това е тази палатка тук. Ето тази. И сега трябва да се върнем и още наляво. Добре. Само че... Ако натам продължаваме, продължаваме надолу. Тук обаче не трябва да продължаваме. Натам не трябва да продължаваме. Яко на север. Сега ще стигнем до... Да, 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 да. Добре, добре. Имаме някаква ориентация. Някаква доза, минимална доза ориентация. И сега тук фащаме наляво. Кажи ми, че има път наляво, молица. Е, това е. Сега взимаме този мост, може би, ако това е мост, ако не е това мост, не знам. Това ще стане ли? Ще стане ли? Остана. Oh yes, baby. И пак на север. На север, на север, на север. И вече тръгваме... Пак търсим и някакви завои наляво. Дишай, дишай, печага. Лек спайк за почивка. Тук обаче май имаме път наляво. Тия бяха ли изобразени по някакъв начин? Не май. Но си ги спомнях. Са, тук май нямахме друг вариант. Освен тука... Чакайте, че пак му става много лошо. Много лошо. Добре, спирам. Дишаме ли? Всичко наред ли? Айде. Само че тук сме по ръба на тази скала. Да, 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 да. Правилно, правилно. Май се движиме много правилно, драй зрите. Но може и зверски да се лъжи, нали? Това трябва да ви е супер ясно. Само мен ли ми се струва или изведнъж картината придоби някакъв оранжев
загар. Леко се петнахме. Сено. Они се върнахме на средата, бе. Що се върнахме на средата? Осо. Ими, следващия епизод най-вероятно ще търсим отговори на още въпроси и ще сме още по-объркани и още по-заинтриговани. Какво ще стане, като минем във очакате преди да се ритна микрофон изцяло. Да ви кажа, че ни остават потенциално още 3 места, ако успеем да ги намерим максимално бързо. Ще видим какво ще стане, може би в края на кола, а може би ще продължи още, нямам никаква идея. Ако това видео ви е харесало, цъкнете лайк, ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао, чао.